на заседанието. Така, часа е 15:02 минути, 17 общински съветника, имаме кворум. Казах ви за това и на основание член 23 алинея 4 точка 2 от ЗМСМА и член 47 от правилника на Общински съвет откривам 17-то заседание за 2020 година на Общински съвет Трявна. Дневният ред е пред вас, състои се от една точка. Обаче преди това, колеги, има ли някой против да проведем заседанието и гласуването така, както беше и предния път, въпреки че гласуването по тази точка е поименно, и така че пак ще трябва да се четат гласовете. Мисля, че няма никой против. Минаваме с изчитане на имената и всеки се включа и си казва кога как гласува. Колеги, имате думата по дневния ред. Само да не размествате точки. Те са две точките, защото има и питания. Той не се обажда и сега. Знаем, че са две. Колеги, има ли някой нещо да каже? Така, колеги, който е за... Впрочем, има ли някой против по така предложения дневен ред? Не виждам ръчички. Значи дневния ред с 17 за се приема. Преминаваме към първа точка питания. Ще помоля само много кратко и точно да ни протакаме нещата. Имате думата, колеги, по точка питания. При мен няма ръчички. Има. Добре, заповядайте, господин Бучев. Ало. Заповядайте, имате думата. Благодаря ви, господин Петров. Аз една бърз въпрос, който е провокиран от един познат, който така не можах да разбера защо му базика, че сме направили и сме гласували площадка за фитнес на открито за животни. И горе-долу, нали, да кажете какво точно се е случило там, че сме обект на такава леко подигравка. Госпожа Кръстева. Господин Петров, да отговоря ли? Да, дадох ви думата, да. Уважаеми дами и господа общински съветници, за нас специално не е пристигнал сигнал, но нямам време да се ровя в социалните мрежи, но разбрах от служители в общината, че някакво детенце е влязло в кучето си на спортната площадка. Това е проблема и вече е отстранен. Надявам се, че няма да имаме други такива. Няма какво, господин Бучев, да направим, нали, освен аз и вие, коледните празници да сме там. Да. На този етап не ви чуваме въобще, господин Бучев. Да, включих си микрофон. Имаме информация, че има детенци с кученци вързано. Вече е отстранен проблема, към този момент не съществува. Сега ще се радвам и разчитам, разбира се, на благоразумието на хората, но разберете, че съвестта на гражданите понякога е, за съжаление, такава. Взели сме мерки, надявам се, че няма да се случи повече. Да, ясна въпрос е как са влезли. Тя площадката е отключена и въведена в експлоатация. Да, дали е отключена по 24 часа? Това... Отключена е, да. Търсим варианти. Ще видим евентуално през новата година да сложим видеонаблюдение, тъй като за жалост трябва да опазваме и това, което имаме. Не за жалост, а трябва да го опазваме. Да се служи там някаква табела, че не е за разхождане на кучета. Ще предам сега на господин Маринов да поставяме табела забранено за животни. Добре, благодаря. И аз благодаря. Други колеги има ли питания? Колеги, други питания има ли? Питам последен път. Да, заповядай. Понеже казахте преди малко за тази площадка, обмисли ли се часови диапазон, в който тя да работи? Или ще бъде отключена 24 часа? Имате думата, госпожо Кмет. Чувате ли ме, господин Петров? Да, чуваме, да.
Уважаеми дами и господа общински съветници, към настоящия момент обмисляхме варианти, в които да отключваме и да заключваме, но към настоящия момент е отключена 24 часа площадката. Знаете, че има и осветеност там. Ще пак казвам нещо, върху което сме така по-скоро наблегнали, евентуално да сложим видеонаблюдение, за да може да контролираме ситуацията. Да, благодаря ви. Колеги, други изказвания? Не виждам. Преминаваме към следващата точка. Първа и единствена. Определяне такса битови отпадъци за 2021 година. Госпожо Кмет, имате думата. Благодаря ви, господин Петров. Уважаеми дами и господа общински съветници, няма да многослови. Единственото нещо, с което ще ви запозная към настоящия момент е това. На всички стана ясно, че трябва такса битови отпадъци, без значение това, че няма да се увеличава процента, да се приеме план сметката за новата година, тъй като има процент увеличение в разходната част и съответно трябва да приемеме разходната част, тъй като има увеличение на минималната работна заплата. Освен това, отчисленията, които ще заплащаме, сумите, които сме заложили съответно за контейнери и за този контейнеровоз, за който коментирахме на предходното заседание. Това, което предлагам, надявам се, че господин Петров ви е предоставил приложение номер 3, което всъщност ще се промени. Тоест, от това, което ви е раздадено първоначално, ще остане миналогодишното. Сега ще ви разясня в детайли. Проектът за решение на база на това трябва да бъде следния. Одобрява план сметка за необходимите разходи за дейности на събиране, сметоизвозване, обезвреждане, депа и поддръжка на чистота на териториите за обществено ползване през 2021 година съгласно приложение 1. Тоест приложение 1, така както е дадено като разходи, така трябва да бъде прието. Приложение 2, всъщност извинявайте, точка 2 от проекта за решение приема основа за определяне такса битови отпадъци на физически и юридически лица за 2021 година съгласно приложение 2. Това е основата за определяне на такса битови отпадъци, която всъщност е частта, в която определяме как на всеки от обектите как се изчислява съответно такса битови отпадъци, която е същата като миналата година. Приложение 3, приложение 3, точка 3, извинявайте, определя размера на такса битови отпадъци на физически и юридически лица, упражняващи стопанска дейност и прогноза за размера на ТБО за жилищни и вилни имоти на граждани и жилищни имоти на фирми за 2021 година съгласно приложение 3. Това е приложение 3, новото, което ви е раздадено, което всъщност основата, общо където последната графичка, за да обясня, за да ви е по-лесно, общо лева, където пише 100% отдолу, където има, това остава абсолютно същото като миналата година. Но за сметка на това, процентите в сметосъбиране и сметоизвозване миналата година са били 42, сега стават 36. Чистота на територията за обществено ползване са били 12, сега стават 7. И обезвреждане на битови отпадъци и поддържане на депо стават от 46-57. Това е всъщност се получава, защото ние изменяме реално разходите в тази част. За това се променят отдолу цифричките. Надявам се, пак казвам, че господин Петров ви е предал, но основата общо остава това, което е било миналата година, за да няма проблеми, така както коментирахме. Тоест, стана ясно на предходното заседание, че няма да има увеличение. Затова, където пише стойност на единици мярка в лева, може да сравните с миналата година. Абсолютно същата е сумата, това, което ви е дадено в приложение 3, за да няма промени. Единствено, сумичките по проценти се разпределят по друг начин, поради простата причина, че разходите са различни. Приложение точка 4 и точка 5 от проекта за решение съответно стават същите, защото там искаме промяна на справката декларация. За първата част, всъщност, това, че всички могат да бъдат освободени физически и юридически лица, извършващи дейност или стопанисващи прилежащи стопански обекти на територията на общината, когато не е настъпила промяна в обстоятелствата, съответно с предходната година. И точка 5 допълва формуляра, това, което коментирахме, че в период, когато има извънредно положение, има просто точка определена, в която може да се изтекне, че отпада сметосъбирането и сметоизвозването на период на извънредно положение, пред решение на Народното събрание за съответно различните видове дейности, когато подават тази справка декларация гражданите на нашата община. Това е приложение 4. Аз няма повече да докладвам нещо различно от това. Това е като
За да сте наясно, че това, което е гласувано в 2019 година с общата стойност, остава една и съща. Единственото, което се променя е процентът, пак обяснявам, тъй като се променят разходите тази година. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, ще ви отговоря. Благодаря ви. Колеги, приложение 3, новото приложение 3. Така че имате думата по точката. Господин Петров. Господин Николов, заповядайте. Уважаеми господин председател, госпожо Кръстева, колеги, първо да честитя коледните празници, да пожелая здраве, мир и сполука през следващата година. Искам към госпожа Кръстева, тъй като каза, че приложение 1 не се променя в разходната част. Сумата 1 213 871 лева остава, така ли да разбирам? Уважаеми господин Петров, дами и господа общински съветници, да, сумата в приложение 1 остава тази, която е заложена като разходна част. 1 милион, нали това? Искате да кажете, че тия 120 158 лева, които бяхте предложили да се увеличат, сега отпадат като такса битови отпадъци и так ще ги запълним с други местни приходи. Така ли да разбирам? Да, точно така. Всъщност нищо не променяме. Не променяме. Нали това беше още на предходното заседание коментирахме, че трябва да разходната част да я одобрим, защото всъщност не е одобрено това, че знаете, нали, да се плащат отчисленията, има промяна в възнагражденията на минималната работна заплата, има промяна също. Спор няма, че има промяна в минималната работна заплата. Има увеличение с 18,8 за отчисленията, което е грешка на правителството и съответно ресорното министерство трябваше да има мораториум и тази година. Но аз мислех, че след като се намалят те 120 хиляди, ще бъдат свити по някакъв начин разходите и рамката ще бъде с 120 хиляди 158 лева по-малко. Говорихме, че следващата година ще бъде трудна година за всички, че трябва да се намали депонирането, че трябва да се оптимизират разходите. Не получих точен отговор на въпроса, който зададох за този контейнеровоз. 4 кубика ли ще кара до Габрово и ще повторим това, което направихме като грешка, да се закупи машина 4 кубика и да прави празни курсови. Отделно от това, което е извършено като обществена поръчка и сепарирането да бъде увеличено с 100%, също е доста голям проблем и сравнително необясним. Или влиза в книгата, черната книга за разходите на правителството. След като получа отговори на тия неща, ще преценя кога да взема допълнително думата. Уважаеми дами и господа общински съветници, господин Николов, този контейнеровоз, който искаме да закупим, със сигурност основната идея в него е да предлагаме тази услуга, която е заложена всъщност ние към настоящия момент не можем да предоставяме, защото не разполагаме с такава машина. И разбира се, да караме съответно в Габрово отпадък, от който може да пестим. Тези 120 хиляди лева, които коментирате, не виждам на този етап възможност, с който аз да ви предложа да ги оптимизираме като вариант. Ако през годината това се случи и ние плащаме по-малко средства и намерим начин да оптимизираме на база на вариантите, които ви споменах, за това, че караме вече биологичен отпадък, на база на това, че търсим вариант с фирма Кроношпан, която да предоставя контейнер, да караме, съответно да взема друг вид отпадък. Ако започнем да караме и строителен отпадък отделно от всичко останало, ние ще продължим да изпълняваме целите, оттам ще намалят и разходите. Вярвам, че това ще се случи, но сами знаете, че това не е от днес за утре, няма как да стане. Правим всичко възможно и съм убедена, че всеки друг на моето място ще да го прави.
Не сме абдикирали по никакъв начин от задълженията, отговорностите си. Друг въпрос, само секунда не записах какво имахте друго като въпрос. Коментирах това, че обществената поръчка, която е проведена, допълнително натоварва с 160 хиляди лева. Да, не е нормално да има 15, 20, 25% завишение, но да отидем на 100% завишение и оттам на 317 хиляди е в разходната част, която сте сложили. Ако го разделим на 2, 160 хиляди лева. Заради това говоря, че в годината, когато трябваше ние вече да сме постигнали резултати и да отидем към намаляване 5 години от тази регионална система. Не опреквам вас, но като цяло резултатите и целите, които бяха заложени, явно не се изпълват. Така е, прав сте. А що се касае до оптимизация, знаете, в годините назад, когато не бяха приети план сметките, наложи се да приемем изключително непопулярни мерки за депонирането на такса битови отпадъци. И въпреки всичко успяхме да се справим и тогава. Аз смятам, че тази година започнахме да се справяме, колкото и да е ситуацията такава, за жал, много неприятна тази година във връзка с всичко, което се случва, и въпреки това имаме някакъв напредък. Ще гледаме тази година, която идва, живот и здраве. Надявам се да бъде много по-добра и да имаме възможност да изпълняваме целите си. От гледна точка на обществената поръчка, която е приключила за сепарирането, на мен сумата също ми се струва изключително голяма, но, за съжаление, няма как да въздействаме на този етап. Обществената поръчка не е обжалвана, прието е, т.е. сключен договор с спечелилият участник, защото няма как да не сепарираме отпадъка. При 3 поръчки проведени, това е ситуацията. Нищо не чуваме, господин Петров. Включете си микрофона. Боже, извинявам се, да. Викам, колеги, имате думата. Исках само да обясня нещо. Да. Моля? Продължете. Исках само да обясня, че в приложение 3, което коментирахме, първо да обясня на господин Николов, че евентуално това, което коментираме, контейнеровози да бъде 10 кубиков за използване на строителни битови отпадъци. След отпадъци, които ще бъдат евентуално изхвърлени, са, разбира се, битови отпадъци, може да се използва за дивани, шкафове, дограми, но това мислям да го правим чрез хроношпан, специално за шкафовете, дървената дограма, дървесните отпадъци, трябва да се насочим към строителните отпадъци, като съответно знаете, че не можем да не се налага така да не се налага всъщност да се претоварва с туфли, бетон и други маси, които са това е, големината е 10 камион, но такова смятаме да се спрем. Исках само да уточните в приложение 3, където виждате най-отдолу преди селища извън горепосочените, има едни села, които са Слепци, Дръндаре, Дървари, Ябълков, Неновци, Кресовци, Ралевци, Руевци, Горни Дамяновци и Горни Радковци. През изминалата година те са били в така графа по-различна от настоящата, поради това, че не се е извършвало сметосъбиране и сметоизвозване през целия период на годината, в определени месеци, 6. Сега, съгласно заповедта, която сме пуснали още месец октомври, на 7 октомври, те стават целогодишно ще се почиства там, за да може да нямаме проблеми, така че процентите там остават същите и сумата съответно не се променя. Надявам се, че сте се запознали с приложение 3. То е абсолютно същото като миналата година, като са направени само изчисленията на база на процентите, съответно в връзка с разходите, които са заложени. Благодаря ви, госпожо Ахмед. Искам само да помоля колеги, който не е взимал думата, да се изключи микрофона, защото се чуват едни шумове и не се чува къде какво се говори.
Виждам в момента, че е включен микрофона на доктор Атанасов. Може да го изключи и давам думата на господин Грозев. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, първо и от мен честит празник на всички, с които не сме се видели. Уважаема госпожа Кръстева, аз до голяма степен бих повторил коментара, който направи господин Николов. Аз също очаквах, че когато днес гласуваме предложение на администрацията за такса битови отпадъци и за план сметката съответно, ще има някакво намаление на разходите предвид това, което коментирахме миналата седмица, именно усилията, които полагате за оптимизация на количество отпадък и подобряване на резултата от разделното събиране на отпадъци. И в тази връзка аз искам да попитам, ако действително до края на 2021 година вие постигнете изпълнение на поетите пред нас ангажименти и съответно по-добри резултати в управлението на отпадъците на община Трявна, какво можем да очакваме все пак като намаление процентно? Каква е вашата прогноза за резултата, който ще постигнете до края на 2021? И тъй като изложението ви беше безспорно пространно и изчерпателно, ако мога да помоля чисто като конкретика да чуем, казвате, че няма да има увеличение в налога за 2021 година. Само да го потвърдите. Благодаря ви, господин Грозев. Госпожо Кмет, имате думата. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Грозев, не си спомням някога да съм казала, че няма да има увеличение през 2021 година. Напротив, много ясно заявих, че в един момент неимоверно ще се наложи да има увеличение, без значение кой е кмет на община Трявна. Извинявам се, че ви прекъсвам, но нещо не сме се разбрали. Не ме прекъсвайте, нека да се изказва все пак. Добре. Другото, което коментирах, относно това какво очакваме като всъщност осъществяване и изпълнение на целите, няма как да се случи за една година. Оптимизиране ще има със сигурност, както и тази година сме предприели доста мерки, които е можело да се случат през изминалите 4 години. Аз благодаря на господин Николов за оценката, за това, че не мога да нося отговорност за това какво се е случвало преди това. Ние правим всичко необходимо. Ангажимента, който поемам и това, което обещавам, че ще правим всичко възможно да оптимизираме тези разходи, но да ми вкарвате думи в устата, не считам, че е редно. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Колеги, други изказвания. Господин Грозев. Господин председател. Аз за това исках да взема думата в разрез с правилника, само за да уточня, че аз говоря за налога за 2021 година. Не говоря изобщо дали ще предлагате увеличение в края на 2021 година. Говорим за налога, който ще гласуваме след няколко минути. За това попитах за тази година. Така че не ви слагам никакви думи в устата, а иначе пак казвам, че усилията са похвални, виждаме, че има някакъв резултат. Просто исках да чуя вашето виждане към края на 2021 година, ако мога тъй да се изразя, с колко тона на месец ще намалеят отпадъците и колко ще бъде повишението в процента на разделно събрание и подготвени за повторна употреба отпадъци. За голямо съжаление, такава справка не мога да дам към настоящия момент и мисля, че вие сте наясно защо. И вие нямаше да може. Ако вие сте готов с такава справка и смятате, че нещо може да оптимизираме, представете ни, вярвам, че ще бъдем все пак, трябва да сме един отбор и да работим заедно. Така че ако вие смятате, че имате някакви идеи, аз лично ще се радвам да се случи. За жалост, една случка, която може би трябва да изкоментираме пред вашия дом, се е случило през изминалия период, точно с метасъбирането, но това ще го изговорим след заседанието на Общинския съвет. Благодаря ви. Колеги, имате думата. Колеги, ако има някой, който да иска думата, нека включи микрофона да се изкаже, защото нямам заявки при мен. Не виждам да има някой. Преминаваме в процедура на гласуване. Чета ви проекта за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 7 от Закона за местно самоуправление и местна администрация и във връзка с член 62 до 71 от Закона за местните данъци и такси и във връзка с член 15, алинея 9 от Наредбата за определяне и администриране на местни такси и цени на услуги на територията на община Трявна, Общински съвет Трявна реши
Решението е така, както го докладва госпожа Кръстева с променението в приложение номер 3. Колеги, чета ви имената, защото гласуването е именно. Господин Атанасов. Да. Господин Дилийски. Да. Господин Кръстев. За. Господин Драмов. Въздържал се. Господин Бръняков. Въздържал се. Госпожа Николова я няма. Господин Николов. Въздържал се. Господин Бачваров. Въздържал се. Господин Бучев. За. Господин Генев. Въздържал се. Госпожа Рачева. Госпожа Рачева. Не ви чух добре. Господин Лазаров. За. Господин Грозев. Прощавайте, против. Госпожа Симеонова. Против. Госпожа Златка Цанева. За. Аз съм за. Госпожа Нели Цанева. Осем за. 5 въздържали се и 2 против. Предложението не се приема. Господин Петров, Да? ами нещо не ви излизат бройките 8, 5 и 2. Добре, чакайте да не съм ги прочел. Извинявам се само. 1, 2, 3. Да. Както винаги ви пропуснал съм господин Бучев. Извинявам се, колеги. 9 за. 9 за. 1, 2, 3, 4, 5. 5 Обаче, въздържали се. господин Бучев, няма да пропусне това, че сте го пропуснали. Да, знам. Вече ме е отбелязал в тефтера. Колеги, предложението се приема. Поради изчерпване на дневния ред закривам 17-то заседание на